мога да кажа, че за тези последни години Китай се утвърди като много важен наш партньор и България гледа с огромно уважение към Китай, именно благодарение на вашата хилядолетна история, култура и традиции, но най-вече и на впечатляващото икономическо и научно-техническо развитие на Китай през последните години. Very, very important for all of us. And we wish you all the best. We look forward to your cooperating with you and working with you at all levels and in all spheres. I think our friendship will only strengthen. I wish this friendship more strength and more power, and may this friendship never end.